София вече си има музей на илюзиите. И никак не е илюзия, че той дори ще работи на 31 декември. Камелия Колева обаче сега има какво да ни разкаже, та даже и да ни покаже. Добро утро, Ками! Добро утро, Митко! Добро утро и на нашите зрители! Наистина в София има десетки музеи, музеи за какво ли не. Вчера обаче, в празничните дни, отвори и врати още един музей. Музеят на илюзиите, увлекателно, забавно, изпълнено с изненади преживяване, което се разпростира на над 400 квадратни метра с завладяващи илюзии, прекрасна атмосфера и услужлив персонал. Виолета Попова, част от менеджерския екип, сега е до мен. Тя ще ни разкаже за този изключително интересен музей. Вчера тук е имало наистина едно много атрактивно откриване. Едно от интересните неща и важни, които трябва да кажем, че входът е безплатен за деца до 7 годишна възраст. Поздравления за идеята! Благодаря ви, благодаря и на вашия екип, че отразявате нашата емоция. Да, наистина, музея отвори вчера. Работим всеки ден от 10 до 8 вечерта. Няма да работим само на първи. На 31 сме с намалено работно време до 4:30. Деца до 7 години действително влизат безплатно. На всеки 3 деца обаче желаем поне един възрастен. Да, добре, да с предложител. Много хора избраха да си останат тук в София за празничните почивни дни. Много хора от провинцията също ще посетят София и вероятно сега, щом чуят за този музей на илюзиите, ще ви дойдат тук на гости. Каква е експозицията? Изключително са интересни нещата. Разделен е на няколко части музея. Какво? Загътнете ни малко, може да ни предложите. Ние показваме някои от нещата, но все пак. Да, разбира се. Нашата идея беше да създадем едно място, което е извън стандартната концепция за музей. Тоест, в съвременния свят с всички социални медии хората искат да споделят, да се показват. Съответно, ние позволяваме снимането на всички експонати. Нещо, което в голяма част, да не кажем почти всички музеи, всъщност не е препоръчително. Тук се издига едва ли не на пиедестал. Това е супер. Точно така, права сте, да. Също нашите гидове постоянно помагат на хората със снимките, тъй като някои от илюзиите са малко по-особени и трябва човек с професионално око, за да ги хване. Имаме няколко зали, историческа, имаме оптически илюзии. Общо взето, нашата идея се базира на това, че науката може да бъде и забавна, че няма нужда човек да учи скучно в учебник думички, да ги запаметява изкуствено, но е много по-добре, дето се вика око да види, ръка да пипне. По този начин най-добре и най-качествено се научават нещата, което всъщност означава, че този музей е много подходящ за ученици, да кажем от 5-ти клас до 10-12-ти клас, които интензивно изучават физика. Това наистина в момента давате една страхотна идея на учителите, които ни гледат в момента. Защо не наистина тук да се посещава от ученически групи, на които това ще им се стори изключително интересно и така ще обърнат повече внимание на науката. Сутринта бяхме посрещнати от млад, наистина любезен персонал. На колко години са хората, които работят тук? Ами хората, нашите гидове са в по-голямата си част студенти. Менеджерския екип не е от най-младите, но и не сме муми, нищо лично към останалите музеи. Но да, млади хора, свежи, с енергия, позитивно настроени, с свежо мислене. Аз, между другото, само искам да спомена вчера на откриването. Аз съм изключително изненадана колко много хората се забавляваха. Изключително много се забавляваха. Навсякъде се чуваше смях,
всички се снимаха, просто беше една страхотна атмосфера се получи и очакваме и това за в бъдеще. Много, много, много се зарадвахме. Аз опитах една-две от атракциите, за толкова имах време. Много интересно така се чувства човек наистина емоционално и чисто физически, пробвайки се в друга атмосфера, в друга обстановка ми, освен да поканим хората при вас. За всички възрасти е подходящо. Страхотно време да си прекараш почивните празнични дни и не само. Точно така, да. Заповядайте при нас от 10 сутринта до 8 вечерта. Без 1 януари. Всеки ден ще бъдем отворени. Да, приканваме всички да дойдат и да се посветят на едно всъщност истинско забавление, което не е обвързано с голяйджийски емоции, така да се каже, а едно умно, приятно интересно нещо за абсолютно всички. Така че да, забавен начин, наистина. Откъде черпите това вдъхновение и може ли да очакваме в бъдеще да се разраснете повече? Ние не сме лауреати в изобретяването на такъв тип забавление. Всъщност има много такива музеи в Европа и по света. Ние черпим, тоест нашата идея отчасти копира някои от музеите, Но бихме желали да си обогатим действително изложбата, но това ще стане след време. Очакваме с нетърпение. Благодаря ви много за този коментар. Виолета Попова, част от менеджерския екип на Музея на иллюзиите. Ние ще останем още малко тук, за да разгледаме от нас идеята за почивните празнични дни. Ако решите, заповядайте. Много ви благодарим за тази информация за Европа сутрин, Камелия Колева от Музея на иллюзиите. Без грам илюзии. Без грам илюзии, след малко започва и свободна зона. Там, какво си казахме през 2019, къде отидоха добрите обноски, как изглеждаха българските електронни медии през 2019 и разбира се цял час за голямата литература и големите заблуди. Останете с програмата ни, ще се видим отново в понеделник, не пропускайте Неда Василева събота и неделя. Хубави успешни дни!